Семейство на здраве. Специално от компанията от България за компанията в Гърция. Специално, оригинално, лично и категорично. Най-новия хит на оркестъра. Нощето кара, никой не признава, русите ги сваля, без бука не дава. Барек си кара, никой не признава, русите ги сваля, без бука не дава. Аз съм Гаспар Боса, точка по въпроса. Аз съм Гаспар Боса, точка по въпроса. Пръстите показвам, по тебе получавам. С пръстите показвам, по тебе получавам. И дай, на купона играй. Дай.